Görüntü şey karası. Normal adam virüsü bu da. Enteresan da. Колко народ има в момента, дами и господа. Почваме с летото. Днеска е хубав, топъл пролетен ден. 20... Днеска каква дата е, бе? 26 април, вече забравих датата. Гледайте днеска колко народ има в момента по Варна, по центъра. Нямало хора, нямало живот в България. Мале, всичко няма кой да коментирам, нали? Няма народ, то не може да се разминеш от народ. Гледайте нататък какво става. Не мога да видиш края. Ети началото на края на април. Честити, дами и господа, летният сезон е започнал от днеска. Всеки ден да е радост за окото. И дошъл за парите ви. Варна центъра. Който е дошъл да дойде веднага, на секундата да е тук. Това нали знаете кое е? Пожелавам ви лек приятен ден и попътен вятър. И да идвате към Варна, да не стане областта по Варна.